Тежка влакова катастрофа стана край Москва късно с нощи. Две машини са се сблъскали близо до руската столица, като данните за ранените след инцидента са противоречиви. Едни източници съобщават за 25 ранени, а други за около 50. Пети му остават в болници, а седем са изписани след оказване на помощ, съобщава Интерфакс. Единият пътнически влак е пътувал за Брест, а другия за Вязма. Разследването на инцидента продължава.